За много от градовете се разказват митове и легенди. Микена, Аргос, Навпльо, Пилос или Коринт. От региони като Лакония произлизат предания лаконично. За Аркадия, където е израснал Зевс или Коринт. Модерното име на полуострова е наложено от 19 век по патриотични новогръцки подбуди. То произлиза от гръцката митология и по-точно от легендата за героя Пелопс, който завладял целия регион. Името Пелопонес означава остров на Пелопс. През цялото си съществуване, преди това, полуострова се е наричал с тракийското име Морея, което в превод означава заобиколен от вода.